Смая, диод, снимам клипче. Добре. Напред! На следващото ще друса. Лоша работа. Що? Защото минава под ролките. Ето ти захващаш си механизъм горе, минава под ролките, не върху тях. Лоша работа, батериите дали ще държат. Аз имам още няма. Ще бъде трудна смяната. Ако искаш, поспирай го, пък снимай на колоритните места. Виж и там нагоре дето се тръгва. Шит. Снимай сега. Аз съм се фанал долу горе. Наби ми зъбите това човече. Фигаро. Какво ще сме? Ти ще го ритна. Ритна го. Кое? Клонкс. Трябваше да сменя батериите. Виж и там някакво. Да, много готска. Късно я фанаха. Виж тук какво бело нещо има набора. А, да. И тук също. Интересно. Има много готино на лифта. Возиш се, качват горе на 2000 метра. После там, ако искаш, се разхожда. Нататък хубаво време се виждаха някакви язовири. Кажи зеле. Цици! Сирене, Абе, без цензурни думи. какво е нецензурно пък има? По-скоро не цензур, да. Ще го пускам той. Дарвам ти. О, свършат батериите. Мамка му.